И какво става YouTube? Аз съм Dolby Gaming и днес правя този клип, за да ви покажа какво горе-долу ще се случва с канала за напред и каква ще е програмата за качване. Ами като за начало искам да ви кажа кои игри ще фигурират в канала ми. Това са Stranded Deep, Serious Sam 2, след това Serious Sam 3, Payday The Haste, след това Payday 2, Need for Speed Most Wanted 2, нали 2012, след което ще започна да играя другите на фъсата от поредицата, GTA San Andreas Singleplayer, може и някой път сам мултиплеер, нали, с приятели, и Don't Starve също. Minecraft и League of Legends да не ги изключваме. Така, също, това е като цяло каналът ми. Скоро ще си сменя корицата и профилната снимка, но за сега съм сложил тези, защото нямах време да направя по-добри. И да, сложил съм описанието, което с течение на времето ще бъде апдейтвано в зависимост от случващите се събития. И да, целта на този канал е да събера възможно най-голяма аудитория, която да ме гледа, за да мога да качвам повече клипове и естествено да ви забавлявам много повече. И да, клипове ще има всеки ден, показвах ви на кои игри, те ще са, ето тук са написани какви ще са клиповете. Изпълнени с екшен, страх, забава и смях. Ще има анбоксинги, ревюта на игри и геймплей, както и други. И да, надявам се това, което се занимавам, да ви харесва. И ако е така, може да се абонирате, за да ме следите, да харесвате моите клипове, да пишете коментари и мисля, че след месец-два поне ще имам някакви, да кажем, 20-30 абоната и се надявам тогавашните абонати да претърпят една огромна томболка в някоя игра или за някоя игра или нещо, giveaway. Но ще видим. И това беше от клипа. Това казвам, може да се абонирате, ако ви харесва това, което се занимавам. След няколко дни ще почна да качвам клипове, но за сега няма, защото няма време да снимам. И да, до следващия път ще се видим в първия епизод на не знам коя игра. И чао!